Здравейте! Казвам се Соня Иванова, на 38 години съм. За първ път посещавам такова нещо, като този косметичен център или търговско представителство. И останах изключително изненадана. Изненадана от ефекта, който процедурите оказаха върху моята кожа. Ако ме бяхте видяли преди това, щяхте да забележите, но сега няма как да го видите, след като съм толкова красива и изляза от процедурата. Около очите едни тъмни кръгове, много черни точки, много кожа, която не беше много добре. И след процедурата, която момиченцето ми направи, се чувствам чудесно. Много нежна, все едно спипам малко бебешко до лицето. Много нежна, много чиста и няма как да ви покажа ръцете да видите колко се различават една от друга. И така, надявам се, че повече хора ще гледат това нещо и ще дойдат и ще пробват и ще останат доволни, както съм доволна аз в момента. И това е. Всичко добро!